Дали в утрешния ден ще се събудим по-човечни? Дали с поглед уморен ще видим красотата вечна? Дали ще дойде ден, когато всеки ще поеме път да бъде със сърце богато и не могат да го спрат? Дали от страховете наши за духа ни полза има? Неизвестното ни плаши, душата става по-ранима. Или ще може да погледнем в очите тези, които съдим, до тях спокойно да приседнем, прости приятели да бъдем? Дали ще може да погледнем? Ще се събудим по-човечни? Дали с поглед уморен ще видим красотата вечна? Дали ще дойде ден, когато всеки ще поеме път да бъде със сърце богато и не могат да го спрат? Дали от страховете наши за духа ни полза има? Неизвестното ни плаши, душата става по-ранима. Дали ще може да погледнем в очите тези, които съдим, до тях спокойно да приседнем, прости приятели да бъдем? Дали ще може да погледнем? Ще се събудим по-човечни? Дали с поглед уморен ще видим красотата вечна? Дали ще дойде ден, когато всеки ще поеме път да бъде със сърце богато и не могат да го спрат?